Следващ е Тони Петров. Той се занимава с стратегическо планиране на комуникационни продукти. Кажи го това 5 пъти бързо. Разработва creativelaboratory.info, творческа лаборатория за иновативни медийни проекти. Неговата тема – комуникации за комуникатори. Тони Петров. Здравейте! Ага, значи, тук тя не знам как ще ги натаманим секунди и така нататък. Обаче, основното, което искам да кажа е, общо така да си помислиме, че всъщност ние много често забравяме, че мислим. Това е така едно от първите послания, което искам да кажа днеска. Не знам другите колко ще се разберат, но това искам пак да го повторя няколко пъти. Тази презентация като цяло ще се занимава с проблемите, свързани с като изграждаш някаква комуникация, какво се прави, какво се мисли, какво правят хората. Тук всички знаете у нас как стоят нещата. Понякога е по-трудно, понякога не е толкова. Обаче, някакси ми се иска да се концентрираме сега за няколко важни неща. Важните неща са основно свързани с мозъка, това как той възприема информацията, тя как се обработва и анализира и накрая как идва тук в контейнера. Сега. Стъпката към това да се направят нещата в комуникацията по-добре е просто те да се систематизират. В момента така се получава, че всички, които се занимават с нещо като комуникация, дали това е каквото и да е, писане на сценарии, правене на някакви стратегии, правене на някакви неща, каквото и да е това, те винаги някак си изпадат в едно такова състояние на духа, в което те започват да творят. И в тази връзка просто ми се иска да кажа, че както всяка една друга дейност, така и правенето на комуникация има своите правила, има някакви неща, които могат да систематизират дейността. И най-важното нещо е, че всъщност, в крайна сметка, ти можеш да видиш какво точно си направил. Не да го направиш и после всички инвеститори се държат за главата и казват: леле, какъв си дадахме парите? А малко преди това, да се случи един процес на анализ и на мислене. Това, което искам да се запомни, моля ви, от цялата тази история, е, че в крайна сметка, каквото и да правим в тези полета на комуникацията, е важна позитивната молба. Има ли я, няма ли я и така нататък. Сега, тук искам да спра вашето внимание върху едни крачки, които всеки един продукт има. Когато някой ви говори, той със сигурност не иска да ви слуша. Така, значи тук нещата са малко по-сложни. Виждам, че ми остават 5 секунди в момента от този слайд. Вижте какво става. Съпричастен, информиран, възбуден, активиран, задоволен, заинтересован. Страхотно. И това постоянно се ротира. Всъщност това е нещо, което откъдето и да го хванеме, то се върти. Дали ти имаш информация за нещо, ти си веднага възбуден. Дали си активиран, задоволен, заинтересован и тогава си съпричастен вече. В смисъл, това не са някакви такива вау, супер нови неща. Това всъщност е някакъв начин в момента съществуващата информация в средата на тия когнитивни глупости да се обедини и хората в един момент да започнат да гледат на своята дейност малко по-практично. Това е цялата история. Значи като цяло ние сме в постоянен цикъл на да, харесва ми, не ми харесва, това не ми харесва, това не ми харесва. Откакто е изобретен когнитивният дисонанс, всички знаем какво се случва с нас. И е добре да махнем това лицемерие и да знаем точно за какво става въпрос. Изобщо. По принцип. Така. Значи, когато става въпрос за някаква провокация, ние трябва да знаем, че ние имаме няколко съвсем прости неща, които трябва да съблюдаваме. И най-вече искам да си прочета тук какво съм си написал. Така. Няма значение. Значи, сега, това, което искам тук да кажа за този слайд е, че всичко, тъй като се върти постоянно, става въпрос за един цикъл. Тези цикли, за които тук се говори, те се случват постоянно. Случват се всеки ден и затова тази материя е много сложна, но в никакъв случай това не означава, че не са възможни някакви средства за определенето на някакви по-точни параметри в тези неща. И това, което мен ме притеснява основно в комуникацията у нас,
а и може би някъде и в чужбина, кой знае как е там. Там сигурно е същото. Че тези, които се занимават с комуникация, обикновено имат много слаба комуникация помежду си. Просто и някакси това, ако може да се промени, ще е супер, особено за тия, които се занимават с това. Много готино би било. И така. То се е видяло, че всяко нещо има край, особено 5 минути. Това, което искам да ви кажа е, че всяка идея сама по себе си е част от реалността, обаче може да я промени. Благодаря ви.